И здравейте, приятели! Аз съм Стивън БГ, до мен е Боби БГ и днес ще играем Minecraft Pocket Edition и днес, да. Здравейте, приятели! Аз съм Боби БГ и ще играем Minecraft Pocket Edition. Тук сме с Стивън БГ. Как си, Стивън БГ? Добре съм, приятелю. И сега да върви игра, пускам, дай. Съдавиме и ще тръгнем. Ими как, нали сме приятели? Да, това беше хубав вид, Стивън БГ. И добре, изчакваме. О, ето Чакай. Трябва първо влезни, трябваше да влезеш. Да, влезнах, добре. Стивън БГ. Супер. И да, това е Кошмарният свят епизод. Страшният свят епизод 1. What the fuck? Много тъсно. Не, просто трябва да кинь тук дърволате, трябва да кинь. Фаре! Да, виждам. И... Стивън БГ не добре с очите, като вижда остъпите. Да. О, къде си, бе? О, на върху да го Не съм от тук. Чакай първо да направим. Това е много остров. Да. Не стига. Не бой, бе. Чак. Тук са бе дървове. Защото след океана другите геймери. Да, на почивка сега чакай да направим тук как се прави лодка. Мале, Боби ги, чакайте, защото давно не играл Майнкрафт. Ето, чакай, аз ще направя. Лодка, къде е лодката стъпа? Ето, аз ми правим две напред. Как се прави? Ето. Взимаш една лопата, трети доста дърво и взимаш и правиш. Какво бе, чакай бе. Ай, дай да седна. Там, я да видим. Пак имаш лодка. Къде? Това тук какво е? Къде бе? Ето я. Къде ли ми светоскива? Аз съм играл с лодка. То спък. Това не е остров. Дай ми това е остров. Виж по тебе какво имаш. Ой, на това виждам. Чакай бе, кимбар. Камбу. Трябва слезем да сме направим. Да си вземем, не да си направим.
направим вече лодка. Лодка, че ти дам красни тиво. Ехо, аз имам. Таби. Вече направим един чест, става ли? Да. Колко често напри, бе? Не бе, да го правим. Аз викам колко често напри. What the fuck? Ще направим един, два честа. Една пръчка. Вземи си меч. Те ти като си взела. Ело е тук. Аз си. Бралка с меч. Аз кога имам меч? What the fuck? Знаеш, че сега не мога да скачаме върху лодка? Защо? А, не, аз мога. Чакай, аз ще чуем как ти. О, да, не мога да скачаме. Защо? Един път кача се, човек повече не ме качва. Защо ти не? Ето, те сложи. Thank you. Сега ела Вече съм с оръжие. да си вземеш крафтинг тейбъл, че не е много. Добре. Кобе? Абе, боля за шурики. Къде си, бе? Преди шурики. Завъртване и газ. Къде отиваш? Към тебе. Виждаш ли? Да. Че от кога не съм карал лодка. Ето е овца, човек. О, взимя! Болите, бе, нали, че като намериме овца. Къде? Е там, бе. Е там. Не виждам. Да. Отивам да оттепам. Ако получиме вълна. Вълна ми те. Как ще спиме на някакъв остров? Ще спиме под водата. Може. Ще издълбим с... Меч. Ще потете в своите... Скоч. Тя че падна в водата, чек. Те тъпа. Вълната ще падна. Та тъпа невеста. Айде отиваме там. Лодката ми падна. Чакай спрям да се телепортнем. Да видим дали става това. Чакай спрям. На Боби трябва да напишем на английски. Трябва да съм на името и затова не го прави. Чакай. Няма стане. Ако стане. Ма с главна буква ли си? Да. Бам. Стивън. Беге. Чакай. Го ставя, младеж. Чакай малко. Читове не са разрешени на това ниво. What the fuck, трябва да сме по-големи ниво. Чакай бе, тук лаца трябва да заради света. Не отивай! Ще пропаднеш. Че хон да проверим. Заради света. Виж как е белата. Не! Брат, аз ти казвам така. Къде си? Ето ме тук на остров. Ай, насетне. Виждаш ли? Терминал? Трябва да се чупим на лодки. Пропадна. Ето вече захващаме. Тия.